Привет на всички! Сега реших да ви покажа за какво става реч с тия сателити, че имаше някакво питане от някой. Значи, аз нямам тръби тук на огледалата, защото те огледала са по-слаби, пластмаса и пак е грозно стои. На по-старите манови специално, по-старно на тия ми е грозно. И съм си взел една лапа. Значи, да ви кажа впечатление от колеги, с които сме говорили, тая моята пластмасова. А има колеги са с алуминиеви и когато е с алуминиевата лапа, се отлепя и пада. Това ми го казаха колеги, вече двама колеги става го казват това, понеже алуминиевата не отдава. Разбирате ли, вижте сега е на две повърхности. Барчето и ламарината са горе-долу еднакви, но някой път малко да има примерно едното по-ниско от другото и пластмасата отдава колкото и да е, пък алуминиевата не отдава и се отлепява. Та е била по-добър вариант. Та, ще слагам сателита, аз вече го сложих, нали, тук. Сега ще го настроявам. За което го интересува, не че нещо. Та, това не се иска някаква, кое знае каква, какви умения да има човек, че да се настрои един сателит. Сега в началото наистина малко по-сложно, като не знае за какво става реч. Искаме тук, влизаме в менюто. Така, ето, може да видите, BullSat. Така, друго, нещо задължително. Ключенце 13. За тук. Винаги под ръка. Ключенцето 13 винаги на една ръка разстояние и е чисто. Много важно. Та, сега почваме да въртим. Като гледаме тук процентите. Ето излезе 7-8. Но, я да видим сега. Може би, вижте. 7-8 на слаб е сигнал и се губи. Може би иска нагоре, надолу. Има голямо значение. Това. Да знаете. Па, искава нагоре. Само че. Вижте. 12 и 80. Важно е да се появят 7-8. Ети е 7-8 на BullSat, които са. Ето вижте сега за какво става реч. На първия BullSat 7-8, долчето е 7-8, BullSat пак 7-8, 7-8, на всяка е 7-8, на това първото е 3/4, мисля, че беше. Да. Но, горе-долу ми вали добър сигнал, понеже съм с по-силно око. Окото ми е от немския сателит, който имах преди. И сега следващата процедура, която следва е стягане на гайките 13. Като гледаме да не разместим чинията. На стария камион беше направен с една тръбичка и с едно болче само. Но преди цялата история тук. Пък и това малко го правихме в час по трудово обучение, но стана за сега. Ето, то се вижда, тук нямах скоба. Имах още една от тая чиния, две скоби на чинията и ето, не се размести. 12.98.13. Все пак сме в България. В България се фаща лесно сигнал. Ето. Значи някой път може да иска окото, ако не е права чинията. И друго правило, колкото повече отивате нагоре, чинията слиза надолу. Значи вижте сега, къде се намира, Германия слиза, и да ви кажа, горе-долу е така наполовина. В Англия, доколкото съм чувал от колеги, чинията направо сочи към земята. Дали е така, не мога да ви кажа. А за Португалия,
било много трудно хващането на сигнала. Това съм чувал само от колеги. И така, и вече сме готови да гледаме телевизия. Сега да видим дали всичко е както си му е реда. Наложат определени идеи, ето, както BTV излезе. И така. Ук съм на гарата на Боренци. Ще има малко чакане тук, но няма как. Понеже качих вече клипчето с брезента. Вече е направен. Почти не се лечи, но няма как. На новото се лечи. Но, така, нещата от живота. Какво да ви кажа. Е така, айде, лека на всички.